И здравейте, гайз! Днеска ще цъкаме GTA 5 с Иво. Остава. Ще цъкаме хейст. Днеска ще направим всичките сетъпи. Така ли, бе? Не, чакай, Не, добре. Не, чакай, отивам си купая малко жилетки. Опа. Опа! Ако дойдеш да ме вземеш от това... Нямаш поведение. Я дай по-добре аз да карам. Не, ти си същава. Боза. Не веро. Съм готен. Леле, колко си грозен. Але, бе, стига. Убавеца ми. Колко мъки изляза да го взема. Това е лимитиран. Какво стана току-що? Какво направи, човек? Там за 2 секунди, въобще се гледам и ще въждам. Какво стана? Металик. Смени на ракети. Не, мане. По-добре смени на ракети. Няма нужда. Ох, мама. Знаеш как ми заби? Видях, спокойно. Той това да го отканим. Само май как гърмиш. Аз какво казах? Отивам да го вземам. Отивай, крадни. Бързо. Аз пазя фронта. Давай, трябва да изгоя чингет това. Давай. Често обана на това. Тръгвай напреде. Казвам бе, то да не ставайте. Кому да мога да дадеш отзаде? Казах отзаде така бързо. Карай бързо, брат. Да му... Буснах полицията, има подгони мамката ти. Ти ще би... Взимаш най-чарка, аз взимам буса и отивам го прекарвам на жълтата точка. Супер. Да, ма... трябва да се случи по най-бърза начин. Знам. Аз съм за теб. Знаеш какво? Да се кача така по едната. Не мога да се кача по едната. Те много тежи. Дай ми буса. Взимай най-шарка. Бързо. Бягай с най-шарка. Ето е много лесно като е обаче. Така, easy peasy lemon squeezy. Още колко се тъпи. Бая са нали? 8. Да. Без този 7. Аз ги използвам най-много. Не. И зато имах 38 менона. И си купих всичко. Ела да ме пуснеш отзад. Знам за да... Заседна. Стига, бе. Братче, заседнах. Някакъв му... Излезнах. Малко съм по брега, ама... Това е важно. Един мотор гръмна под мене и ме изхвърли от пътя. Имам късмет, че не паднах във водата. Че само ти го направиш, да гъмиш да бусна малко отзаде. Бусни ме. Цукай ми дупето, така. Цукай ми дупето. Не, стига! Ле. Дай, буствай ме. Така. Ама не отстрани. Отзаде. Боска има.
Пит маневра. Боцкай ме отзад. А, така. Боцкай ме. Не ме боцкай, не ме боцкай. Продължавай да ме боцкаш. Боцкай, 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 а така. Аз приготвя, бе, не цъкни. Чакай малко. О, тук ще правим паркур. Боцкай ме, боцкай ме, боцкай ме. И... Минах! Успях! Успях! С 100 тежко товарен камион успях. Боцкай ме. Заради Стоп! мен. Не ме боцкай. Не ме боцкай. Що? Пристигнахме на мястото, където трябва да дойдем. Стигаме боцка вече. Престъстия съм. Към мъжкото. Лели, край. Карането ми е само за професионалисти. Тук ще падне трепане. Ще ли? Виждаш ли? Тук ще падне трепане. Ама виждаш ли? Помня го тук, да, виждам. Викам да не си сляп. Какво трепани, ме? О, не. Те такова. Към... Двама на втори етаж, мъртви. Няма да излизам повече с картечката, брат, така. И нататък няма никой, не виждам. Да. Оле, Прикри се, не бе, глупавя! Айде, вътре вкара гранатата. Един долу. И сега се качваме на него. Лели! Един от твоята страна е мъртъв. Леле, ток. Дали повярваш, имаме ток. Бах му ток. Прикри се. За всеки случай. Сега. Огледай хубаво. Добре, не виждам хора. Сега нека полека тази слезем. Между да се върнем. Имам един живот. Не. Имам един живот. Готов, много съм. О, Боже Господи. Може да ги стрелваш, ако искаш, ако има някакви. Убий ги. Надолу. Ето го. Получих го. Да. Нужно е. Не, чакай. Той ще се гъмна кола. Айде. Газ сега напред. Айде. Приготви си оръжие. Ти ще ми кажеш. Това правиш толкова? Айде, бе. То си грозен. Я ми кажи, какво е положението вътре? Няма никой. Аз си извадих минигана. Чакай, за един човек. Окей, мъжко. Място.
Давай, всичко е точно. Сега. Бърж, кота, бърж. Чай, че запарих тук къщата. Що бържи колата, бе? Няма, изпочвах се. Някой му да ясно. Чай ще дойдат да взема. Ама аз тъмън идвах. Да се напрягаш. Ама не мога смогна, човек, не мога смогна. Много идват аз. Много. Вярвам в тебе, че можеш. Ще бъда бърз. Ще се Сам постарая човек, да съм бърз. също 50 човека. Ще се постарая да съм бърз. Ей, Те даже се качат на стълбата и не идват. Толкова се стараеш, ама... викаш, толкова ти се стреляш, ама... Нещо се отказа, викаш, Някой се качи тук на стълбата и ще ме опатка. Вярвам в тебе, че ще се справиш, ей. Да, ма по-нататък да бият... По-нататък да бият това да ти се качи по стълбата. Аре, умри, бе. Ох, Ходи ма би. Ама, те брат, стига, бе. Има път като ми преса. Решетките. Влизат ми, брат. Тежко ми влизат от отзад. И на мене. Мене. Ще се справим, ей. Не се отказва. Ей, то не го очаква. То не го Кой видя. не трябва? Ще се справим. Само двамата. Само малата, да. Не, мене. Аз много лице на... Когато бях некадърен, брат, още в тази игра, един приятел толкова много играеше тук, влизаше вътре и ги трепеше тя. Така че... Ти не си него, ти си дух сега. О, сега съм по-добрата версия на себе си. Оп. Я изчезва, ей. Майко, те не успяха да идват, бе. Спокойно и при мен е същата работа. Айде, идвай, бе. Нощно е коли идват, ама не. Така. Още един долу. Хеликоптери пусти, ман. И аз това викам. Ама не мога да цена. Айде. Почти сме готови. Почти го изкарах това от тук. Аре, бе готово, Давай.
Махай се оттам. Докарвай кола отпред. На входа, бързо. Как? Някакъв мацелят някъде намали. Идвай на къде съм аз и си пази дупето. Теж малко патка да. Вземи някакъв бронирана кола. Вземи да. Взимай някоя, взимай и ти някоя. Не ми кай ти да аз да взимам. Взимай някоя бронирана кола и идвай насам да не взимаш. Така. Айде. Чакай бе! Ами оня? Тук има. Което? Давай. Качи ли се? Давай, тръгвай. Вай. Супер сме. Не сме умели нито един път. И баш най-хубавата кола вземах. Нощна кола. Не е нощна кола. Внимай да не ме обърнеш, че ще ме убиеш. Не се бъзикам, съвсем сериозен съм. Да. Шпаниш по глава ще умееш. Нощна кола. Къде? Аха, това не е нощна кола. Такова е. Ти имаш същото. Да, но нощната кола по принцип е с картечници, а не. И ти имаш картечница, гледам го. Стреляш. Това няма картечници. Ти не стрелят, бе. Тя не Те стреля, червените да. точки. Ти да го стреляш в момента е нощна кола. Да го гъмна. Убий тази кола. Карай, не спирай. Не спирай. Ти са бос като мене, кола на бати. Ако... Внимание, много ако има. Това ще го блъсна. Тя ще гръмне, пази се. Трябва да кажа малко на фул способ. Оли... 80 мили. Дигнах левел. Браво. 205. Хеликоптер. Къде? Въздуха. Не мога го уча. Вече помня. Айде. Саша, ядеш. На баба ти гъза. Земята. Хладна. Няма. Мамо ми. Бей, още един. Или приятел да дойде онлайн, да го викам. Или приятел да дойде онлайн. Ако иска да идва. Няма да откажа още една ръка. Да. Само че парите идват за мен. Да, и за него. И той е нов човек. Добре. Си ги делите. О, не, пред нас. Не спирай да караш. Моя приятел малко е малък на 13. И е две малко джихадист спада. За мисии, брат, не мерси. Докато снимам клип, не мерси, брат. Може извън клипа, да, ама докато снимам клипа, не. Айде, пак се започна същото, да. Пъти да ми изчезва под краката.
Не, аз карам, аз го виждам. Защо не си намалежи графиките? Ще се наложи, май ми се струва. Ми се наложи. Давай. Ами, Покажи. Си говори колкото иска. За какво са хваляли тия? Someone put me on the boat to Ractor. Свършиха добра работа. Сетта пасът. Платиниум. И здравейте, приятели! Това е края на днешния епизод. Благодаря, че присъствахте на днешния епизод. Ако ви е харесал, цъкнете subscribe бутона, лайк бутона. Нека вдигнем то YouTube канал на крака, защото 4 абоната са нищо. И ако искате следващия епизод, лайк бутона, subscribe бутона и пускам следващия епизод. Следващата част пускам хейста. След което ще имаме и подводницата Кайл Перико. И вече малко по-късно с времето ще почнем да цъкаме и мини игричките, състезания в GTA 5. Ще цъкаме Minecraft, ролплей, може би, ако се навия, не съм играл ролплей от отдавна и много други игри. Чао от мен!